Дончо Захариев е кандидат на ГЕРБ за кмет на Трявна. За него казват, че е кореняк тревненец с хармонично семейство, икономист, предприемач, професионалист, общественик, който милее за родното си място. Единственият недостатък, който споменават, е, че е прекалено добър. Да, Трявна има нужда от добър стопанин. Трявна има нужда от управление с смисъл за хората и техните нужди. Тревненци заслужават добро отношение. Зад стремежа на Дончо Захариев за развитието на Трявна, като кандидати за общински съветници от ГЕРБ, застанаха уважавани професионалисти: доктор Добромир Драмов, Константин Брънеков, Мирослав Иванов, Любомир Левтеров, Петър Михайлов и Мария Пенева. Резултатите, които постигнахме в общините, управлявани от ГЕРБ, са видими за всички. Трявна също заслужава отговорно и открито управление, диалогичност и възможност за напредък. Трявна няма време за губене. Трявна заслужава видими резултати. Дончо Захариев за кмет на Трявна, номер 1 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.